Ние знаете, че освен извеждането на реакторите 4-те от Козлодуй, получихме лиценз за двата 5 и 6-ти реактор за още по 10 години, но като добри стопани и знаеки колко е важен енергийния баланс от това, което получаваме от АЕЦ Козлодуй, отиваме вече и в по-дългосрочен период да решиме тези процеси. Знаете, преди месец някъде смених комисията, възложихме задачи и днес искам директора на АЕЦ Козлодуй да каже докъде са стигнали. Важно е да разберем кого, защо е сменил Бойко Борисов преди около месец, както казва той на пресконференцията. За целта отиваме в сайта на Министерски съвет и четем кратката версия на взетите решения по време на заседанието от 22 декември 2020 година, където буквално се казва, че е определен нов председател на Агенция за ядрено регулиране. Тоест не е комисия, не е и цялата комисия, а въобще е агенция и се сменя само нейния председател. Още по-точно, Министерски съвет със свое решение освободил Чезар Костов като председател на Агенцията за ядрено регулиране и определили за нов председател на агенцията Цанко Бачийски. Цанко Бачийски притежава необходимия ценз съгласно изискванията на Закона за безопасно използване на ядрената енергия и Закона за администрацията. Още в първата работна седмица на новата 2021 година на сайта на Агенция за ядрено регулиране е сменена визитката вместо стария председател Лъчезар Костов. Се появява визитката на новия председател Цанко Бачийски, както виждате на екрана. Кратка визитка, която ако внимателно четете, на практика ни казва, че от март месец 2019 година този човек е пенсионер, след като е изкарал цялата си кариера в АЕЦ Козлодуй. Тоест, повече от година и половина той е пенсионер, но за нуждите и целите на предстоящата схема той е върнат на трудов пост. На практика, какво ни казва Бойко Борисов? Че предишният председател на Агенцията за ядрено регулиране, Лъчезар Костов, е отказал да подпише документите за старта на схемата с изграждането на блок номер 7 с руски реактор, американско гориво и други западни технологии. И понеже се е запънал, те са го отстранили и на негово място поставят Цанко Бачийски, който ще подпише старта на схемата и на практика близките години ще се крадат още пари от тази схема. Техният доклад практически е част от нашия доклад и най-доброто, което се получи, е, че техните изводи плавно се преляха в нашите проучвания по отношение на нашата нормативна база, така че тяхното мнение и нашето съвпадат. Понеже това е една изключително сложна материя, действително да я оставим на световните, международни и български специалисти да решат, но за информация само какво значи седми реактор. Седми реактор означава платените от България над 1,3 млрд. Лева за тези реактори. Реално обаче, както се вижда от съобщения на много български медии, още от края на 2016 година, за тези два руски реактора за проекта АЕЦ Белене е платено под 1,2 млрд. лева, а още по-точно 1,177 млрд. лева. Тоест, според изказването на Бойко Борисов излиза, че държавата ни е платила с 120 млн. лева повече. И понеже той това го твърди не за първи път и не само веднъж, а много пъти, се натрапва мисълта, че най-вероятно
наистина сме платили над 1 милиард 300 милиона лева, а разликата от повече от 120 милиона лева е отишла, но това ще го остава вие сами да си решите къде би могла да отишла тази разлика от над 120 милиона лева. А за финал само ще ви припомня едно аналогично твърдение на Бойко Борисов, но с давност повече от 2 години преди днешните дни. До края на мандата 130 милиарда ще бъде брутният вътрешен продукт. Това са цифрите официални, които ще ви ги оставя или които ги има и на сайта на Финансово министерство. Плюс на вашия задаваш въпрос, отговарям. 11 милиарда близо фискален резерв. Плюс за тези последните 2 години платени, освен че свалихме дълга на 20%, до края на мандата ще бъде, уважаеми господине, 17%. Платихме 1 милиард и 300 за руските реактори.